Така, 100 метра Т-образно към тебе по асфалта. Виждаш ли нещо? Няма. Няма ограничение. Долу на ту до край. Колко по асфалта? Километър 170 и слизаме към мене. Колко до финала ли? Гледам, че то много надул гъста. Спирай, спирай, спирай. 100 метра, 100 метра. Ще го ударим, ще го ударим. Бързо. Вади колана да го теглим.